Цял ден пея и си сричам, само теб обичам. На каквото и да ти приличам, знай, че много те обичам. Да ти се обяснявам, телефона си изтърка, сякаш е обувка, затова ти пращам само тази целувка. Чести цвети Любовтин, Валентин. Да живее Трифон Валентин! Плевен Спринт ви предизвиква. Проявете фантазия и направете най-оригиналното като съдържание, замисъл и реализация любовно признание. А онези, които по стара българска традиция тачат Трифон за Резан и ще бъдат на тежки трапези на 14 февруари, могат да ни изпратят най-оригиналната наздравица. Достатъчно е посланията да могат да се заснемат с камера, фотоапарат или телефон. Изпращайте видеоклиповете и снимките на адрес: град Плевен, улица Димитър Константинов, 11, блок Априлов, за телевизия Плевен Спринт, или на електронна поща news.plevensprint@gmail.com. Участниците трябва задължително да посочат името си и телефон за връзка. Срокът за изпращане на материалите за кампанията е 12 февруари. Повече информация на телефон 970 302. Слънцето съблича жените до Бански. Да пием за мъжете, чието очи греят по-силно от слънцето. На здраве!